и мирна и добра. Да пребъде паметта, но за величавите дни преди 131 или 2 вече години. Виолета Сотирова ми даде два текста. Единият по истински случай за мома руска, вие ще чуете текста, а другия за освобождението на София, също както е описано, като на голяма сватба се излезе да посрещнат Гурко. Аз си позволих, използвайки моя дълъг опит, да направя мелодии. И включих двете песни, като ги посветих на 130 годишната от освобождението на България от руско робство, и включих новия ми диск "Дъщеря на Егея". Искам първата песен да прозвучи за мома руска. Чуйте текста. Дай ми музика. Миналата година имаше страшна статистика. Мина 17, а днеска се диша. Много си обичам тая песен. Аз, едно дете от времето на гражданската война в Гърция, през всички мъки на бежанските пътеки обиколих цяла Европа, завърших, тръгнах на училище в Европа, завърших в Европа, но в сърцето остана България и спомена на дядо Мито за голямата Русия. Ние викаме голема Русия. Далече е моето родно село и моя роден край Костурско. Но аз понесох тия песни и тук пред вас с умиление предлагам и пея за величавите дни на миналите векове. И сега, как да посрещнат Гурко в София.
София излязла, Турбо генерал срещна, и руските силни юнаци, руските доски казаци. Руските силни юнаци, нашата свобода донесли. Батиските накичили, и ги с вино поили, и ги създали дарили, като на сватба голяма. И ги създали дарили, като на сватба голяма. Благодаря за вниманието. Да пребъде тая памет. Благодаря за това.